Добър ден, аз съм Дани Минев, аз съм от Белгия. Работя тук в София 2 години до сега. И от колко време учиш при нас български, Дани? Горе-долу от същото време, так 2 години. 2 години учиш в София Language Center български. Да. Okay. Сега комуникираш ли с твоите колеги и приятели на български вече? Само малко, но чувам много български, так мисля, че разбирам 70% български, но говорят е малко по-трудно. Да. По-трудно ти е да говориш. Да. В офиса говориш ли български? В офисът малко, да. Малко. Да. И надявам се си доволен от нашата кооперация, от нашата работа заедно. Да, много доволен съм. Так, много сте флексибилни и винаги то е много приятно. И имаме интересна дискусия. Благодаря ти, Дани.